Здравейте, скъпи зрители! Вие сте с водещия Юлиан Андреев, експерт по национална сигурност. Предаването се казва Сигурност, телевизия с привилегия България. Ще подсета да се абонирате за канала, да споделите, да разшернете, да сабскрайбнете и така нататък всички възможни модерни думи. Днес темата ще бъде късичка, но ще бъде важна. Спасения архив на Александър Стамболийски. За това трябва да благодарим, разбира се, на Иван Тренев, който за пореден път ни е гост. И ще покажем малко така наречените архиви или артефакти, с които удостоверяваме реалната история и нещата, които ние знаеме или не знаеме съответно за Александър Стамболийски. Здравейте, господин Тренев! Радвам се, че пак сте при нас и че носите тези, как да ги нареча, смисъл, светини. Богатства, светини и ценни неща. И ще започнем с, може би, с едно от най-важните неща. Вие ще ме подсетите, защото тук е част от нещата са написани на български, но на старобългарски, с малко по-сложен... На стария правопис. Може да не се вижда много добре за камерите, но като артефакт е важно да го покажем. Това нещо е, както вие казахте, заплашителното писмо за убийството на Александър Стамболийски. Но преди да започнем, аз искам да благодаря от името на българския народ. На тия, които българи днес се съпричисляват към българите, ари, към Ботев и Левски, обичат България. Те не са малко хора. Разбира се, предполагам, че в годините ще и в месеците тук, и в седмиците, тези, които ни гледат, може би за първи път, ще се присъединят към нас. Но аз искам да благодаря, защото ако вие не бяхте се намесил в правилния момент преди месеци, този голям архив има и още. Не мога да донеса всичко. Виждаме тая папка колко е дебела само. Има още една такава папка. С тези документи, лични записки, политически записки на Александър Стамболийски за управлението на българския народ, които стоят тук. Аз имах възможност вече да ги прочита и останах изумен от политиката, от начина на мислене, градивност на Александър Стамболийски, как да се управлява българския народ. От тези негови снимки, лични снимки от затвора, когато са го затворили. Ето вие казахте затвора, ето това е една уникална снимка. Реална, истинска, която... Даже е подписана, мисля, че не знам, трябва да видим. Някои са подписани от тях. Да, която удостоверява. Днес този архив можеше да е разпарчетосан, унищожен, изгорен, разпродаден някъде. Искам да благодаря за това, че вие дарихте средства, за да може да го откупим. Да го откупим и днес този цял ръкопис, така архив с ръкописи и снимки, да е сканиран и публикуван в платформата за свободни архиви, която заедно създадохме. Това е свободниархиви.com на латиница. И всеки българин, който би желал да чете архиви и да чете истинската история, вътре в сайта може да влезне и да погледне архива в свободниархиви.com. Има различни секции с ръкописи. До месец-два ще напълним целия сайт с над 40 000 книги, между които 1500 старопечатни български книги, най-важните изключителни книги от Възраждането, които никога не са публикувани. Руски ръкописи, староруски ръкописи, старобългарски ръкописи, латински ръкописи за българската история, над 2000 на брой сканирани. Сканирани писма и документи на семейство Вазови, на Ботев, на Левски, изобщо на цялата плеяда от национални наши революционери и писатели. И много снимки, над 5000 снимки, между които снимки оригинални от руско-турската война. Мога да кажа, че единици хора знаят, че има снимки от Плевен, от Чипка, от обсадата на Плевен. Така че за първи път ще се покажат тези уникални артефакти и вече всеки, който иска да се образова и да се дообразова, ще може да чете, да ги изтегля свободно, между другото. И тук е момент, ако мога да благодаря на фондация Докова и Доков за бъдеще, защото те подпомогнаха сайта Свободни архиви и те създадоха екип, който да работи
ангажираха екип, на когото аз нямам възможност иначе да се отплатя. И този екип, също от българи, които искам да им благодаря и на тях, в момента работи и качва неуморно архиви и искам да стисна ръка, защото това е общата работа. Благодаря на вас, благодаря на фондация Докова и Доков за бъдеще. И на много други български граждани. На господин Владимир Доков, на различните български граждани, които даряват днес дават от себе си, не говоря само за спонсорство финансово, а говоря за време и труд. Защото ние и с други неща се занимаваме, които по-нататък ще обявим след нова година. Живот и здраве да носа в полза, както сме решили. Дай Боже. Така че благодаря отново и надявам се повече хора да се събират, защото последните месеци аз виждам ентусиасти, но трябва още средства, тъй като непрекъсто архивите се губят. Средствата са голям проблем и хората трябва да знаят, че всъщност тук проблем е, че се получава една търгащина, така да го наречем. Тоест, с вас се свързват хора, които продават наши архиви, които са съответно откраднати, взети при, да кажем, при едната перестройка, при предната перестройка и така нататък. Да. Тези неща просто се прибират в някой човек. Този човек после в един хубав момент разбира, че някой има интерес да ги купи и той си определя цената, каквато той си реши. Тоест, тук няма пазарни. Тук е точно този див африкански капитализъм и тази дива пазарна икономика. Тоест, ти имаш нещо ценно, което е ценно за българския народ, за българското самосъзнание, памет, история, национална сигурност и така нататък. И ти решаваш, че това нещо струва хикс пари. И някой трябва да събере тези хикс пари и да ги даде. Тоест Иван Тренев никога не е, защото има изказвания, че за какво са ти тези пари, къде ги носиш, така нататък. Че човека някъде ги е занесъл, отива, купува, работи денонощно, за да може нещо да извади, че този български народ е истински, че този български народ е Божия народ, че той е силен, че той е изначалието, че той е началието дори на тази цивилизация, че нашите революционери са едни огромни титани и така нататък. И тези всичките неща, показват се през тези найлони, защото много финно трябва да се докосват и да се работят с тях, за да не се унищожават, защото всяко едно докосване води до унищожение, окисление и така нататък. Затова са в тези транспортни фолиа, така да го наречем. Ето даже тук давам един уникалния вестник Гайда, в който излизат и стихове на Ботев. Това е Славейковия вестник, един от сатиричните вестници, един от образователните вестници на България, първите през Възраждането, който е изключителен вестник. Не знам дали може даже да си представим какво държиш в ръцете. Това са артефакти. Това са артефакти светини, да. Ето също тук писма. Това много важни. Не го виждам от тук. Да, това нещо, което показваш, не знам дали си вижда на екрана, но това са стихове на Александър Стамбулийски. Малко хора знаят, че той е писал стихове. Тук има още в папката документи, където ти казах одеве за неговата политическа дейност. Изключителни писания, аз съм ги публикувал и трябва даже да ги издадем, защото хората трябва да прочитат как се управлява държавата. Ето, той ти го е написал вътре, как се управлява една държава. И той е почнал и е описал какво трябва да се реформира в тази държава и трябва да се даде на всеки един политик днеска да го чете и да се образова. Когато имаме политици, ние в момента нямаме политици. Трябва да се създадат ето по този начин. Тук е и заплашителното писмо, което ти каза преди малко. Това заплашително писмо е изключително, защото вътре го описва по какъв начин всъщност Стамбулийски пречи на тогавашната колонизация на българите. След като България е разпокъсана след Ньойския договор, тук има и голяма вина Фердинанд. Стамбулийски за няколко години успява до 23-та година да върне икономиката на България на 200% от минус 100. Изгонва чуждите банки. Ето това е, ето тук беше точният момент, който вие казахте. Банките, те са над държавни институции, те са над корпоративни дори институции. Тоест, ето тук е момента нашите граждани да разберат и нашите зрители, разбира се, и нашия хубав прекрасен народ да разбере, че всъщност банките са в основата на проблемите в света. Ами тези банки... И доста често те командват... Командват, защото определен хит министрите, хора, президентите и службите. Ситуацията. Но той какво прави? Той прави една банка,
казваш, има Българска народна банка, която ще определи, ще се даде един определен кредит на всички земеделци, създава Земеделския народен съюз, т.е. той го обогатява, създава различни сектори към него и на всеки един земеделец му се отпуска кредит за 5 години, в който този кредит 5 години той няма да го връща. След петата година започва да го връща без лихва. За да може да заработи реално. Това нещо той го дава и на чуждите банки и казва, вие ще го направите ли по този начин? Или ако няма да го направите, можете да заповядате да си тръгнете. Да си напуснете. Това нещо е ядосало тогавашния цар Борис III, вече на власт, както и регентите му, заедно с Фердинанд. И преди това и Фердинанд, тъй като Фердинанд след като си тръгва от власт, той продължава да съветва цар Борис. Нали, ако някой си мисли, че Борис е светя, вода не напита, много се лъжи. Но това е друга тема. За голямо съжаление цар Борис III участва в убийството на големия велик Александър Стамболийски, като той заедно с военен преврат, който той създава чрез армията си и фашизоидните структури към ВМРО, които се отделят от БЗНС, спират да работят, и някои структури от БКП, фашизоидно, какво казвам структури? Определена фракция от БКП, от ВМРО, е купена, както сега купуват, нали, определени депутати. Да, т.е. не може да хвърлим вината върху един не човек. Не може върху един човек, изобщо. Различни структури. Точно така. И пишат това писмо с определени убийци, които да го убият. Знаеш как там, където сега му е гробницата, е и с на стената е изписано с кръв негови думи, с неговата кръв. Той е обезглавен, разчленен, в устата му са слагани определени органи от човешкото тяло и брутализъм. Така нататък, брутално, още по-брутално от Стамболов. Това си сатанисти били 100%. Абсолютно. В същото време, нали, малко при това убиват и Райко Даскалов, който създава република за една седмица, с войнишкото въстание, което създава срещу Фердинанд, за това, че Фердинанд изпраща пък войската ни. И не само заради това, войската ни по време на Първата световна война, тези, които остават от към Солун, над 100 000 души българи в Африка, където да бъдат в мините и там загиват, защото 3 тона злато му се дава на Фердинанд от страна на французите и от гърците да предаде България и Солун да стане гръцки. Този Солун и Кавала, които Яворов доста по-рано, заедно с Йонко Вапцаров и Чернопеев, Христо Чернопеев, освобождават безкръвно. Безкръвно и султана подписва. Историята беше много такава комична, но в полза на България. Те не са имали пари тогава да купат пушки и да съберат чета и крадат от Народния театър възрожденските униформи с старите пушки от преди 30 години. И лъжат тогавашния бей и офицер, шеф на армията, че зад гърба им ги чака в гората 300 000 армия. И не даде ли свободно и с мир нещата, приключва. А те също били трима, не 300 000. Четирима, да, четирима. Това е... Стратегия, това са мозъци. Тази история трябва да се напомня на българите, за да може да бъдем българи днес. И затова аз отново искам да благодаря на всички, които помагате. И сте помагали, и помагате, и ще помагате, защото това е начин на обединението. Лески казва комитетите, които се създават. Ако ние днес нямаме тези светини, артефакти или документи, след една година ще дойде някой като Тото или някой друг, който ще каже тия са вършлювци или тия не стават, или не са направили нищо за България. Те са гърци, други са турци, седмо поколение. Или някакви други, да. И тогава какво стане тази асимилация на българския народ, за която ние се притесняваме, че вече се получава. И върви с помощ. Така че аз искам да поздравя всеки, който помага, да помоля отново. Да, българи, призови, кажи... Призовавам ви сметката на Фондация Културна революция, ще я видите след малко, ако е възможно, ако не, който има възможност да се свържи с мен и във Facebook и в YouTube, ще ви се даде сметката. Помогнете, защото множество български архиви, много още по-важни от тези, в момента висят на косъм. Старопечатни книги,
Това да заснемем архиви, които са от Националната библиотека, за да можем да ги публикуваме в сайта Свободни архиви, струва пари. По 5 лева на снимка, по 5 лева на страница. Така че, моля ви, помогнете и благодаря, че помагате по всякакъв начин. Благодаря ти отново на тебе и искам да ти кажа, че трябва да си горд, защото това в момента е в България и по никакъв начин няма да излезе, докато аз съм жив и докато Амин, дай Боже борим. Да си по-дълго време жив, за да може да радваш българския народ и да му дигаш и самочувствието и не само да му, единствено да му разказваш и да му разкриваш всъщност кой е българския народ. Благодаря. Амин. И аз благодаря. Амин, дай Боже, живи и здрави да сме всички и все по-добри. Който има възможност да помага по един или друг начин, кой с труд, кой с финанси, кой с техника, който с каквото може. Българи, това беше едно кратко, късичко предаване, но точно и ясно по темата за Александър Стамболийски. Благодаря, бяхте с телевизия Справедлива България, с предаването Сигурност и с мен водещия Юлиан Андреев.